Искаш да закачиш кухненски шкаф на бетонна стена, тогава определено трябва да гледаш това видео. Тани. Здравейте, аз съм Роберто, техник по приложенията в Fisher. Днес ще говорим за закрепването на висящ шкаф на бетон. Бетонът е много добра основа за закрепване. Имаме много висока носимоспособност на бетона и затова можем да работим с стандартни дюбели. Това е наистина нашия Dual Power или SX+. И двата дюбела могат да се използват с подходящи винтове. Когато закачаш кухненски шкаф, често има нужда да работиш с кукичка. Съвременните кухненски системи често се закрепват с релсови системи. С дюбелите това също е, разбира се, възможно. И с правилния избор на винт, тогава моля, обърни внимание, че винтът така да избираш, че да не може да премине през отворите на релсата и да се плъзне. Дупките се пробиват с каменни бургии. Бургията се използва с удар, така че да можеш да пробиеш добре в бетона. Днес ще ти покажем как се използва нашата куха бургия. Кухите бургии имат предимството, че при пробиването не се образува прах и че след това не трябва да почистваш дупките. При стандартните дюбели е така, че трябва да премахнеш праха от дупките, за да могат дюбелите пълната си носимоспособност. Освен това, разбира се, не е необходимо, че трябва да носиш защитни очила, когато пробиваш. За монтажа сега ще вземем мерки на мястото, където трябва да направим дупките. И така, разстоянието между дупките и след това на стената. Маркирай дупките така, че шкафът да виси на правилната височина и да е на ниво. След като маркираш размерите за закрепване на релсата на стената, вземи своята бургия. Най-добре е да маркираш дълбочината на дупката, за да не пробиеш прекалено дълбоко или пък да не пробиеш достатъчно. И след това, след като си направил дупката или си почистил, или с кухата бургия вече е почистено, вмъкваш дюбела и след това можеш да монтираш релсата с винтовете. След това можеш да закачиш шкафа и да се радваш на новата си кухня